Здравейте, здравейте. На палубата сме. Тук, виж, къде сме сега. Обърна го. Айде. Кораба, не моля познати, че на кораба. Ана здраве, ана здраве. Ча да снимам малко. Здравей, Пира, какво правиш? Кораб се возиш? Пия кафе и се возя в кораб. Ама не мога да се види. И не може, тъмно е. Да. Тъмно е. Я да видим. Да. Вълните, да. Дръж телефона здраво. Да не падаш. Не мога да снимам кораба. Имам водата. Рано е. Още е тъмно. Коя чаша е моята? Да. Кафявата? Да. Имам кафе хора. Имам кафе. Това кафе е моето, да знае. И моето. За малко да се Хората дават около кораба без пари. Кафе без пари, ядене без пари. Това правим. Камиона ми се вози без пари. Без пари. Плащам се. Само за жената плащам. За мен шефа плащам. Да. После на дневно време, сега нощно. Ако се преберем от Англия през деня, ще е добре. Да. Сега отиваме за Англия. Пътуваме. После ще минем към. Стига толкова. Да. После пак.